Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Николай Гаваски повдига една много интересна тема във връзка с 70-та годишнина от създаването на Формула 1. Се правят много класирания за пилоти, автомобили и така нататък. Неговият въпрос е свързан с това как да подредим шефовете на отбори, без които победата е немислима. Според неговата класация, Жан Тот и Рос Браун трябва да оглавят това класиране. Тото Волф, Рон Денис, Франк Уилямс, Лука Ди Монтеземо и Кристиан Хорнер с Адриан Ньюи и Хелмут Марко. Наистина много интересна тема. Много трудно е, разбира се, да се съвняват както пилоти и автомобили от различни епохи, така и ръководителите на екипи в отделните етапи от историята на Формула 1. Замислих се върху този въпрос, защото е много трудно да се отговори от гледна точка на какви параметри правим тази класация. Дали от гледна точка на успехи или от гледна точка на хармония, на любовта на публиката, на дълголетие в спорта. Адски много биха могли да бъдат критериите, по които да оценим работата на тези отбори, на тези техни ръководители в историята на спорта. Според мен най-така на прима виста ми идва като пример за добър шеф на отбор във Формула 1 във всяко едно отношение ми идва примерно Кен Тирел. Аз би го поставил на първо място. Много малко хора може би си спомнят вече за Кен Тирел, но той имаше един изключителен отбор в края на 60-те и през 70-те, дори до 90-те години началото. Кен Тирел беше един висок груп англичанин, който обаче ръководеше отбора си по един великолепен начин. В неговите екипи винаги имаше хармония до периода, в който не започна да трябва да взима пилоти, за да получава техните спонсорски пари и така нататък. Но в златните години на Тирел това беше един много хармоничен и успешен отбор едновременно. Имаше един водещ пилот, Джеки Стюарт, и един млад пилот, Франсуа Север, който беше около него. Нямаше никакво напрежение. В същото време нещата се постигаха по един великолепен начин с много забележителни успехи. Три титли, 69-та година с шаси на Матра, после с собствено шаси в 71-73-та година. Много добре стоящ, много обичан отбор в крайна сметка. Може би за него самото управление било много по-лесно, отколкото за неговите наследници в настоящата епоха, защото тогава целият свят, Формула 1, много по-просто организиран, много по-малко връзки, малко зависимости. В крайна сметка подписваш договор с Селф за генерален спонсор, подписваш с един конструктор и нещата се получават за тебе, двигателя Косуърт, цената му е ясна и всичко останало е много добре подредено, но давам го за пример като добра хармония, като добра химия между пилотите. Има един великолепен филм «Уикенда на шампиона», в който примерно Джеки обяснява на Франсуа Север на коя предавка преминава в Монако на един от завоите. Неща, които в съвременния свят на Формула 1 са немислими. От друга страна, пак така мислейки си за евентуално подреждане на качествата на всички тези големи ръководители в спорта, смятам, че Тото Волф е един от най-добрите за всички времена. Не само заради успехите, но заради начина, по който работи отбора му в момента, начина, по който успява да хармонизира, да, не в пълна степен, не винаги, не всичко се получава. Имаше проблеми в управлението на пилотите, примерно когато Росберг и Хамилтън имаха много остра битка за спечелване на световната титла, но той се справи, преодолява един куп много сложни процеси, които успоредно с самото управление на отбора текат и в развитието на спорта като цяло. Много високо също бих класирал Жан Тот. Пак той не би могъл обаче съвсем да бъде отделен сам, защото Жан Тот беше привлечен в Ферари от Лука Ди Монтеземо, който беше сериозен визионер. Лука Ди Монтеземо го взе, защото Бърни го посъветва. Бърни разбираше качествата на Жан Тот тогава, когато Тот
управляваше програмата на Peugeot и беше много разочарован от това, че Peugeot се отказаха от участието във Формула 1. След привличането на Тод вече изгради този отбор, с който постигнаха големите успехи, но начинът по който го изгради също беше забележителен, защото той примерно се срещна с Рос Браун и пита: ти с кой конструктор искаш да работиш? С Роди Бърни. Роди Бърни, ти с кой технически директор искаш да си? С Рос Браун. И естествено Шумахер като ключов елемент в цялата тази структура. Начинът по който Тод постигаше успехите си, и да, може би не се харесваше на всички, може би мнозина го упрекваха за това, че накланя везните прекомерно в посока на Шумахер. Аз няма да забравя никога стезанието в Австрия и това, което стана през 2002 година, тези алуминиеви маси. Жан Тод стои срещу него, цялата тълпа от журналисти, и Найджел Рубър го попита: добре, човек, защо в крайна сметка вие сте толкова пред всички останали? Не е ли по-важно за спорта да направите състезанията интересни? И Жан Тод тогава така погледна ни всичките и каза: хора, ако аз не спечеля световната титул с най-добрата кола, която в момента вие всички смятате, че имаме през ноември месец, вие всички ще се нахвърлите върху мен за това, че съм направил грешки, че не съм успял. Аз трябва да използвам всяка възможност на 100%. Така че Тод също бих го класирал много така високо в тази класация. Алфред Нойбауер, големия шеф на Мерцедес през 50-те години, изключителна фигура, която организира за първи път по един много професионален начин, свързан с голямата компания отбор в Формула 1. Говорим още за дори преди Втората световна война и след това прехвърля всичко това през 50-те години. При това, без да има в същата степен така проблем с контрола над пилотите, оставя ги Мос и Фанджо, примерно в Англия да се състезават 55-та година и така натам. Много трудно е, пак казвам, да се оценяват качествата на шефове на отбори. Къде да сложим един Джак Брабън, който е технически директор, създава собствения си автомобил, ръководи отбора и допуска, примерно, Дени Хълм, който е един вид негов служител, да спечели титлата през 67-ма. Нали, те са едни много интересни, дълги такива истории. Много може да се разказва за всяка една от тях. Не бих класирал високо, примерно, един Колин Чапман. Колин Чапман с Кларк постига изключителни успехи, но в същото време се отнася доста не съвсем лоялно към, примерно, Айланд, който, да речем, е в недобри отношения с Кларк и освободен от отбора, защото не трябва да пречи на звездата. Не бих класирал високо като шеф на отбор, примерно Франко Уилямс, постигнал много успехи, но пропуснал много успехи. Рон Денис също е малко така на ръба, защото и той не успяваше винаги да ръководи, да контролира отбора си по най-добрия начин. И в крайна сметка много са дълги и интересни тези анализи, за да се направи една подобна подредба, но така си мисля, че за мен, нали, топ 3, като постигнали все пак световен шампионат, титли и хора с изключително влияние и значение за спорта, са хора като Тирел, като Тото Волф, като Жан Тод. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.